Извинете, господине, мога ли да задам един бърз въпрос? Да, Имал ли сте бизнес преди или сега? Да, имал съм, даже няколко. В коя сфера успях да развиете вашите бизнеси? В сферата на дигиталния маркетинг, по-скоро в афилиейт маркетинга и близо 50 души имахме екип тук в град Варна и близо 50 фрилансери, които работиха за нас почти фултайм. Кога започна всъщност с дигиталния маркетинг, по-точно афилиейт маркетинга? Дигиталния маркетинг може би през 2014-2015, като след това започнах да развивам уменията си в Search Engine Optimization, да оптимизирам вебсайтове за Google. И така лека по лека прерасна в това да създаваме вебсайтовете, да пишем съдържанието за тях и всичко, което е необходимо, за да ги класираш в Google. Колко време ви отне да скалирате компанията си до 50 човека персонал, понеже това е доста. Близо, може би 4 години. 4 или 5 години, като даже може да се каже, че доста бързо скалирахме, като доста устойчиво. Опитахме се да не скалираме прекалено бързо, всяка година наехме по 10 души, като това ни даде възможност да ги обучим добре и дори до ден днешен, тъй като компанията вече преди 3 години я продадохме успешно на Канадския инвестиционен фонд. В момента, към настоящия момент, има хора, които сме наемали преди 7 години и са част от компанията, което означава, че явно добре сме се справили. Да, така. Какво ви накара да продадете компанията си? Като всеки друг бизнес, в някакъв момент човек усеща, че е дошъл момента може би да смени това, което прави. Също така да монетизира риска си, тъй като ние доста сериозно реинвестирахме сумите и приходите, които имахме и изкарахме всяка година, което доведе до значителни ръстове. Ние сме имали награди от Гепард, това е класацията на Капитал, за най-бързо развиваща се компания за град Варна и региона. И това, разбира се, носи със себе си доста голям финансов риск, така че решихме в един момент да намалим този риск. Да, разбирам, няма как да не ви попитам за колко цифри успяхте да продадете вашата компания. Този въпрос доста често ми го задават, но да кажем, че е за 8 цифри в евро, така че това е до някаква степен интересно на хората, но самия процес е по-интересен, как стигаш до там. Аз всъщност не съм си представил, че в някакъв момент бихме продали компанията, просто той е един органичен процес, който ти не планираш, но в някакъв момент се появява добра възможност и ти просто грабваш, както се казва. Да, така е. Добре, след като продавахте компанията, с какво занимавате в момента? В момента правим едно събитие, което се казва Варнапреньор, с което градим най-голямата предприемаческа общност тук в град Варна и региона. И може да се каже, че дори в София няма такова събитие, което го твърдя така доста смело и отговорно заявявам, тъй като както повечето хора ни следват в социалните мрежи, на рождения ден, който празнувахме, втория ни рожден ден на април месец, събрахме 500 души. Всеки месец събираме средно между 250 и 300 души, каним доста така популярни личности, които са успели те в своята сфера. Правим подкаст на живо и всъщност общността ни е много жива, така че това правя в момента, но това е моят начин да върна обратно в обществото, защото искам доста повече хора да създадат свои бизнеси или пък да се развиват в компанията, която са, и по този начин да има повече успешни хора, които да връщат обратно, пък следвайки нашия пример, да искат и те да допринасят за обществото. Абсолютно потвърждавам всичко, което казахте. Коя е най-голямата трудност, която срещате при организиране на такова събитие 500 човека? Това е изключителна бройка. Истината е, че принасям опита си от предходния си бизнес и изключително много делегирам. Работя така доста изкъсно, както се казва, с хората, които ми помагат. Имаме дори фултайм човек, който изключително много ми помага и може да се каже, че заслугата за тези събития в голямата си част са хората, които работим с тях. Всеки знае кой какво прави, добре смазана машина. Имаме възможност да правим събитията в The Brickport, които са наши домакини, за които аз лично съм изключително благодарен. Просто обслужването и абсолютно всичко, което ни предоставят, е една много добра възможност. Няма по-добро място във Варна, където да правим тези събития. Предвид, че са и дори на морска гара, където можем да гледаме морето, докато си говорим. Така че трудността е наистина да намериш правилните хора, но веднъж намериш ли ги и им дадеш възможност да се развиват. Моята роля е по-скоро да бъда визионер и да подкрепям хората, и когато има проблеми, разбира се, да взема отношение, или всъщност не винаги само позитивни. Като всяко нещо, дори в бизнеса има и позитиви, има и негативи, понякога от нас са и негативите, но това е съвсем нормално. Абсолютно. Добре, и последно, ако можете сега да се обърнете към младото поколение предприемачи, какъв съвет бихте им дали? Аз бих им дал да търсят средата, тъй като ние това, което правим с Варнапреньор, се развиваме средата, т.е. ние създаваме условия младите хора да имат къде да отидат и да почерпят опит, знания, умения, подкрепа, да се вдъхновят, защото ако ти общуваш с хора, които правят неща в живота си, много е вероятно и ти да искаш да правиш. Ако общуваш с хора, които са просто, апатични към живота, много е вероятно и ти да бъдеш апатичен. Така че това, което аз приканвам хората, няма значение дали са във Варна или в София или където и да е, търсете средата,
Ако, както се казва, не сте растения, не сте дървета, преместете се, отидете там, където може да намерите това, което искате. Ако някой не е идвал до сега на Варна при нас, нека да дойде, нека да види какво правим. Смятам, че на голяма част от хората ще им допадне и ще се радвам, ако станат част от нашата общност. Добре, страхотен съвет. Благодаря много за отделеното време и ценни съвети.